в училищата да се говори за дух и душа, не само за материята. Защото истината е вярата в Бог и учението на закон Божи. Това заяви лидерът на Атака Волен Сидеров в обращението си към народните представители в парламента по повод Деня на народните будители. Дами и господа народни представители, ако трябва да съм политически коректен, днес трябва да кажа честит Хелоуин, драги будители. Защото от Хелоуин е по-познат от празника на будителите. Става дума за българските деца. Това е Хелоуин, един езически празник, в който се използват доста бесовски изображения, но в момента той се рекламира от всички медии. Той е станал бизнес и децата знаят, че това е някакво забавление. Днес трябва да отбележат този празник. Ако ги питате днешните български деца какво са будителите, те ще се затруднят. И с основание, защото тук чух днеска много пъти се повтори думата дух. Дух. Българският дух. Дух. Само, че децата не знаят какво е дух, защото не учат вероучение. Те не знаят какво е дух и душа. Продължават да учат глупостта, че хората са произлезли от маймуните. На който му харесва да е произлязъл от маймуната, нека да смята така. Обаче в училище, според нас, патриотите, трябва да се учи вероучение. До сега произнеслите слова представители на различни партии, които са управлявали през годините, отказваха предложението, което сме правили, аз, мои колеги през годините, да се учи вероучение или закон Божий. За да може детето от малко да разбере какво е дух, душа, защо съществува, защо трябва да вярва в Бог и че света е сътворен от Създателя на всичко видимо и невидимо. Без това ще продължаваме да се питаме защо има агресия, защо се случват такива ужасяващи неща в училище, защо подрастващите са такива, такива и такива. Еми да, такива са, защото никой не ги учи, че трябва първо да вярват, че вярата е спасението. Оттам нататък всички други приказки за българския дух, българската събуденост са наистина, да, елейни слова, подходящи за празник, но те също наслагват лицемерие. Ако трябва сега да разсея лицемерието, трябва да ви кажа, че българските будители са бивали избивани от една или друга част на управляващите през различните периоди на новата ни история. По време на османското присъствие, както пише в днешните учебници, българите са намирали начин да се просвещават. И когато чужденци са идвали тук, са възхищавали, са казвали, тук този народ, под османско юго, вече да кажем, или робство, истинската дума, намира начин да се учи. Въпреки цялата толерантност тогава, за която говори тук преди малко оратора, цялата толерантност на османското присъствие, не знам дали знаете, в България било, територията на България било забранено да има печатници по време на толерантното османско присъствие. Забранено е да има църкви по-високи от колкото един конник. Забранено е въобще да бъде български народ да има достъп до образование. Той обаче е правил възможното, печатал е книги в Белград, в Букурещ, в Виена, там където може и пак се е просвещавал. Затова аз съм оптимист, за разлика от многоуважаемия от мен професор Христов, който нарисува една апокалиптична картина. Да, такива белези, такива штрихи има в нашата действителност, но аз съм оптимист, че българина няма да се превърне в лумпенизирано племе, каквото се опитва да го превърнат в годините на така наречената демокрация. Не, няма да стане това, защото има нещо заложено и то ще остане винаги. Но друго иска да кажа. Този празник, който днес отбелязваме, е официално признат за празник през 23-та година. 23-та година. Драматичната 23-та година, в която са били избити, да кажем, будители като Гео Милев, Йосиф Хербст, Георги Шайтанов. Аз знам, че в някоя част на залата някой може да стане да каже какви будители са тебе. Те са комунисти, те са такива... Не са приемливи. Само след 2 години пък тези, които са били избивани, тяхното ръководство на партията, извършват най-големият терористичен акт в новата история на Европа. Атентата Света неделя. 213 души убити на място. Сред тях има будители, интелектуалци, генерали, преподаватели. Тоест, българското общество започва една кървава гражданска война в годината, в която е обявен празника будители.
След което вече ние знаем какво се случва. Едните убиват, другите се отмъщават. Другите идват на власт, на власт започват да се отмъщават. И аз ще повярвам, че наистина тук тези, които говорите от всички партии, говорите искрено тогава, когато на първо място, примерно Движението за права и свободи, признае, че в България е имало турско робство, а не османско присъствие. Когато БСП като социалистическа партия каже и признае, че атентата през 25-та година е било едно варварско дело и то не може да бъде част от 100-годишната или 110-годишната история. Тя просто, тази част само е достатъчна да компрометира всички останали десетилетия на нашата история. Също така, тая част от десницата, която сочи винаги към комунистите и посочва колко са те лоши, тя пък да признае, че Никола Вапцаров е гениален поет и будител, а не комунистически терорист, че Гео Милев е гениален поет и така нататък. Всички тези леви интелектуалци, които са били пък убити от тогавашната дясна част на управляващото общество. Тогава ще приемем, че България се нормализира. Тогава ще приемем, че наистина будителството е общ празник за всички, а не Хелоуин с изразените тикви. Това е нашата задача. А вече в конкретно като присъствие във властта, ние патриотите смятаме, че играем такава роля, аре ако не е будителска, то поне така стимулираща роля. Например, какво може да се промени докато имаме властта? Обръщам се вече към колегите от ГЕРБ. Ами учебниците, тези учебници, които споменах. Децата в трети, четвърти клас продължават да учат, че Левски е бил престъпник, преследван от турската полиция. Продължават да учат, че по времето на цар Симеон Велики не се е случило нищо значимо за България. Това го пише днес в учебниците. Това трябва да се промени. В учебниците на българските ученици трябва да влезе най-после истинската история на българите. Такава каквато е тя, доказана вече от ДНК експертизи. Ние не сме номадско племе дошло тук в 7 век на кончета с пастърма под седлото, а ние сме цивилизационен народ, който е тук от хилядолетия и затова вече има достатъчно исторически и научни доказателства. Ето това трябва да влезе в учебниците. Тогава, аз съм убеден, разбира се, както и казах началото, вероучението или закон Божий. Тогава аз съм убеден, че българските ученици ще израстват с едно друго самочувствие. Те няма да имат смачканото самочувствие, ама ние българите какви сме, и да искат веднага да отидат някъде да учат в друга държава или да се реализират там и всъщност ние да ставаме донори на по-богати от нас държави. Тогава те ще знаят, че са наследници наистина на велика цивилизация. Че досега в нашите учебници по история е имало големи изкривявания, фатални ще кажа изкривявания. Че ние сме една малка орда, която е дошла тук и се вляла в Славянското море. Всичко това трябва да се преразгледа, да влезе истинската история. Ако ние успеем през нашия мандат да направим това, да помогнем на авторски колективи, които наистина да изварят истинската българска история, аз лично ще бъда удовлетворен, че сме свършили необходимото като български народни будители. Тогава можем да кажем, че да, всички въпроси не можем да решим, да, всички проблеми не можем да храним всички котки, казва една китайска поговорка, но сме свършили това, което откъдето започва всичко. Началото, словото, учебника, буквара. Това е нашата задача и се връщам към моите колеги и тя е основна задача, защото знам, че в депутатската работа понякога си доста разцентрован, занимавате с килине въпроси. Нашата задача е точно тази. Да сложим началото на учебници, в които да се учи истинската история, истинската цивилизация, да възстановим, да покажем, докажем и възпитаме българските деца с величието на нашите наистина будители, да покажем голямата роля на, ние сега ги споменаваме като национални герои, един Раковски. Колко е познат Раковски като истински следовател на българския происход и език? Нула, никак. Той не се учи в учебниците. Знаят го като някакъв войвода, който развял знаме. Да, и това е правило, но всъщност това е първият изследовател, който доказва автохтония происход на българите, това, че ние тук живеем от хилядолетия. Защо това не се учи? Питам. Не знам. Нека да отговорят тези, които пишат учебници. Ако не могат да отговорят, да отстъпят място на такива, които ще напишат истинските, добрите, правилните учебници. Това иска да ви кажа в Деня на будителите, скъпи колеги, и пожелавам ви душевно здраве, душевно спокойствие
и в българските училища да се говори за дух и душа, не само за материя, не само за това, че сме произлезли от кварцерватната капка или от шимпанзе или от маймуна. Това трябва крайно време да бъде изместено от истината. А истината, това е вярата в Бог, истината е да учиш закон Божий. Без да го направим това, ще минават още десетилетия и ще се питаме защо така израстват лоши младежи, защото вършат лоши неща, защото нямат опора. Благодаря ви, желая всичко добро на българския парламент. Нека да приемем правилните решения.